да се попълним с Дух и истина, да прославим името на нашия Господ Исус. Ще започнем нашето богослужение с песента «Щом сме събрани». Слава на Твоето име, Господи Исус. Амин. Амин.
поканим още гости да с няколко песни. Първата от които е Хвалете Господа. Това е песен номер 78 от евангелските песни. И можете да наблюдавате и текстовете на екрана. Хвалете Господа! Thank you.
прочетем заедно Псалом 51. Това е петния прочит в края на номер 9 в евангелските песни. Също ще бъде изписан и на екрана. Псалом 51. Смили се за мене, Боже, според милосърдието си, според множеството на благите си милости, изличи беззаконията ми. Измий ме съвършено от беззаконията ми и научи си от греха ми. Защото престъплението си аз признавам и грехът ми е винаги пред мене. Пред тебе, само пред тебе се греши и пред тебе стои това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан. Ето, родих се в нечестие и прях мезачна майка ми. Ето, желаеш искрено душата на човека и ще научиш на мъдрост и жизнено на сърцето. Поръси ме си соп и ще бъда чист. Измий ме и ще стана по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се радва гости. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянно повлияй вътре в мене. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мене святия си дух. Върни ми радостта на спасението си и освобождаващия дух. Тогава ще науча престъпниците на твоите пътища и грешници ще се обърнат към теб. Избави ме от виновността за греха, Боже, Боже на спасението ми и си да ми ще прееш слово за твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще разгласяват твоята хвала. Защото ми искаш да ти принеса жертва, се издай ми се съдоволни. Жертви на Бога са дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно, Боже, ти няма да презреш. Служи го право на Сина, според поведението си, съкрепи стените на небеса. Тогава благоволението ти ще бъде в жертви на правда, в приноси и всеизгаряния. Тогава ще принасят юнци на алтаря ти. Благословено да е Божието име. Нека да хвалим още Господа с песента Твоята кръв не прави чист. Това е песен 382 от евангелската песен. Твоята кръв не прави чист. Моя кръв не прави чист.
думите на Божието Слово, които ще прочетем тази сутрин, са записани в първото послание на апостол Петър от първата глава, 17 до 25 стихове. Нека да се изправим и да чуем Божието Слово, което правя към нас тази сутрин. Първото послание на апостол Петър, първата глава от 17 до 25 стихове. И ако призовавате като отец този, който без лицеприятие съди според делото на всеки, то прекарвайте със страх времето на вашето пребиваване на тази земя. Като знаете, че не с преходни неща, сребро или злато, сте изкупени от светния живот, предадени от бащите ви, а със скъпоценната кръв на Христос, като на агнец, без недостатък и пречист. Който наистина беше предопределен преди създанието на света, но се яви в последните времена за вас, които чрез него повярвахте в Бога, който го възкреси от мъртвите и му даде слава, така че вашата вяра и надежда да бъдат в Бога. Понеже сте очистили душите си, като сте се покорили на истината, която докарва до нелицемерно братолюбие, обичайте се един друг горещо от сърце, тъй като се възродите не от тленно семе, а от нетленно, чрез Божието Слово, което живее и трае до века. Защото всяка твар е като трева и всичката й слава като цвят от трева. Тревата изсъхва и цветът й окапва. Но Словото Божие трае до века. И това е Словото, което ви е благовестено. Господ благослови Словото си. Нека се молим. Ще имаме специално в нашата молитва място за сестра Лиляна Станева, на която стои в операция. Разбира се, всички други наши сестри и братя, които имат здравни проблеми. Святи и всемогъщи Боже, да, наистина, съзнаваме, че живота ни е като лъх, като полски цвят, като трева. Но Твоето Слово идва, и Твоят Дух идва и ни събира, за да Ти отдадем свято поклонение, да Ти се поклоним като Творец на Вселената, Създател на всичко видимо и невидимо и управител на човешката история, в която Господ Исус Христос, единродният Твой Син, се яви, за да ни изяви Тебе, святият, всемогъщият, но и любящ небесен Баща. И за да ни покаже съвършенството на Твоята любов в Неговата жертва. Така че, като вярваме в нея, да бъдем очистени, да дойдем с дързост пред престола на Твоята благодат и да искаме всяко благословение, което е обещано на тези, които имат завет на вяра с Тебе, които са сключили този завет по примера на Авраам, по примера на Моисей, по примера на Давид и в новия завет на Господ Исус Христос, в Неговата кръв. Молим Те, Господи, и в този час Твоята благодат и Твоя Дух да ни изпълва, за да Ти отдадем свято поклонение, дух на радост и на прослава на името Ти, Словото Ти да ни помогне да израстваме и
да се променяме. Молим те за църквата ни. Ти знаеш, че църквата ни има нужда от Твоята защита и от Твоето водене и от мъдрост, както на водачите на тази църква, така и на всеки един от нас. Молим те, изявявай себе си, прославяй се в тази църква. Молим те да се прославиш и в състоянието на болните, които имаме, и ги представяме на Твоето внимание. И специално сега представяме пред Тебе сестра Лиляна Станева за тази операция, която ни предстои. Молим Те да ръководиш ръката на лекарите и тя да бъде без осложнение и възстановяването ѝ да бъде по най-бързият начин. Ти знаеш, че имаме и други на сърцето си, мили, които имат нужда от Твоята сила, за да бъдат изцелени и възстановени. Молим Те, Господи, за децата. За децата от неделното училище. Молим Те, нека Твоя дух, Твоя глас да събужда в тези малки сърца, купнежат към Тебе и те да открият в Тебе най-добрият приятел. Молим Те за младите, молим Те и за възрастните, молим Те за семействата в тази църква и за самотните в тази църква. Молим Те, Господи, наистина за това нашата църква да бъде светлина в този град и Те молим за столицата на България, за гражданите на София. Повече от тях да чуят Твоето Слово, повече от тях да се обърнат към Тебе, така и в целият ни народ, да се изяви Твоето Слово, да дойдат освежителни времена за нашия народ. Затова Те молим и да говориш на сърцата на управниците ни. И се молим за този, който представлява това управление, президента Росен Плевнелиев. Молим Те за мир по земята. Молим Те за бежанците, които търсят закрила по всякакви причини. Нека това откъсване от техните родни места да стане причина те да се вкоренят, да намерят в Тебе най-добрата основа на живота и да се вкоренят в Тебе, Господи Исусе. Молим Те с думите, които ни научи да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжности. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от покаяние, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Скъпи приятели, в нашият разговорен език нерядко използваме един израз. Цена нямаш. Или ако този или онзи нямаше този или онзи недостатък, цена нямаше да има. Например, ако Иван, Стоян или Драган не беше толкова мързелив,
дарбите, които има, с талантите, които има, цена нямаше. Или пък, ако Иванка, Стоянка и Драганка, те казаха малко по-малко и слушах повече, когато сте говори, цена нямаше. Както виждаме, този израз за цената на една личност, макар и леко ироничен, е свързан с начина, по който оценяваме един човек, в зависимост от поведението. Оценяваме го в зависимост от това, как използва времето на живота си и дали не злоупотребява с времето на тези, с които общува. Най-общо казано, ние хората съвсем основателно се досещаме, че времето, с което разполагаме, има цена. Когато в него липсва цел и посока, или когато не е добре организирано, то се обезценява и похабява. Оказва се, че в Евангелието можем да намерим много ценни съвети, как да използваме, как да прекарваме времето от живота си, та неговата цена да бъде висока. Тази сутрин Святия Дух ни предизвиква чрез Словото да се зададе въпроса: брати и сестро, знаеш ли как да прекараш времето си на тази земя? Словото ни призовава. Ако призовавате като отец, този, който без лицеприятие съди според делото на всеки го, то прекарвайте със страх времето на вашето пребиваване. За някои тези изречения за прекарване на времето от живота със страх е добър повод да бъде обвинено християнството в религия на страх, на потисничество и на унижаване на личността. Но така може да разсъждава човек, който не познава целостта на Библията. Да, на пръв поглед човек трудно може да съчетае този призив с това, което твърдим, че Евангелието е блага вест на надежда в благодата и умилостивението, което са ни дадени вече в Христа. И ще ни се изявят пълнота много скоро. За такова объркване и недоразумение, може би и ние, проповедниците на Словото, имаме вина. Защото, може би, по неподходящ начин даваме една сантиментална представа за бащината любов на Бога. Без да я съчетаем достатъчно с истината за Бога като неподкупен съдия. И това недоразумение се задълбочава, особено в настоящето време. Настоящето време, което търси все повече чувственост. И това се отразява и в проповедите ни, може би и в църквите. Да, апостол Петър отчетава едно парадоксално положение на вярващия, който е син, на който е позволено по всяко време да призовава своя небесен отец. И същевременно този баща е всемирен съдия и праведен съдия. Бог не остава да бъде впечатлен от хорските оценки, ситуации, привилегии и е съвършено съдомен за нашите дела и съди според делата на всеки. Може би и сега ни е по-трудно да схванем и да възприемем това привидно противоречие между баща и съдия. Като че ли в античността това се е възприемало по-лесно, защото е имало такива случаи, когато един цар е и баща и той същевременно се отнася към синовете си и като баща, но и като цар управител. Такъв е примерът, например,
отиваме в лицето на цар Давид. И това ни дава добра основа да разбираме препоръката «Прекарвайте с страх времето на вашето пребиваване». Със сигурност тук не става въпрос за страх в отношението на врагове спрямо Бога, защото ние, вярващите, вече не сме врагове. Някога бехме врагове, но сега вече не сме врагове. И той не ни е враг. Става въпрос за взаимоотношение между членовете на едно високопоставено семейство, каквото е семейството на избраните от него, негови синове и дъщери, принцове и принцеси, отнасящи се с почет към техния баща, съдия и цар. Както казва мъдрецът, страх от Бога е начало на мъдростта. Страх като страхопочитание, като уважение с пълна сериозност, изпълнено с увереност, но и с отговорност за привилегиите, които имаме като Божии синове и дъщери. Това е почтителното, мъдрото и благоразумното взаимоотношение с Бога, към което сме приканени да се възползваме с пълно увереност. Нека да ценим времето на живота на тази земя, да не го пропиляваме, а да го вложим в служение на Бога със самочувствието на добри настойници на все многообразната Божия благодат. Ние живеем в един свят, който се отнася непочтително и без страхопочитание към нашия Бог. Ние можем, без да показваме агресивност и без враждебност към хората, да им покажем, че го почитаме и се стараем да живеем според неговите заповеди. И да се молим Бог да ни помогне да водим пълноценен живот. Да показваме, че ценим живота си, защото той е откупен като принадлежност на Бога, не с преходни неща, не с преходни, временни и суетни неща. Брате и сестро, знаеш ли, че си изкупен не с преходни неща? Защото е писано за мен и за теб. Като знаете, че не с преходни неща, сребро или злато сте изкупени от суетния живот, предаден на вас от бащите ви. Тук се срещаме с много важен момент от християнското учение за спасение като цяло. И това е спасението като изкупление. Съжаление, огромен брой хора, които наричат себе си християни, не разбират неговото значение. Може би и ние не разбираме достатъчно в дълбочина значението на изкуплението, на което дължим своята близост с Бога. Историята на християнското богословие дълго време се поставя въпроса изкупление от какво и от кого? Изкуплението означава плащане на откуп. Означава замяна. Означава замяна на живот срещу някаква ценност. За съжаление, този сюжет не е дълбоко познат от самообщенията в медиите. За отвлечени хора, за които се иска откуп, за да бъдат освободени. Древността в условията на рабовладелския строй, откупуването на роби е било обичайна практика. От собственост на един господар, те са ставали собственост на друг. Или са били освобождавани. За евреите тази тема е напомняла тяхното освобождаване от Египет. В сцената на пасхалното акт. Напомняло им се, че след излизането от Египет, според Моисеевия закон, освен спазването на Пасхата,
Те трябва да жертват или откупуват ритуално всяко първородно мъжко животно и всеки първороден син, според записаното в Изход 13 глава. 13 или 16 стих. Така е бил установен в личен и семейен план индивидуален начин за напомняне цената на свободата. Вижте колко интересно. Пасхата наистина е големият празник за евреите. Той е всенародният празник. Трябва да се чества заедно. Но има една опасност. Когато нещо се чества в еуфорията на един обществен празник, да загубиш кусията, че това става въпрос, че това засяга лично тебе. И Бог е съчетал празнуването на Пасхата, като важният празник, с един друг, който засяга по-отделно, в различни моменти, съдбата и отношението между него и хората от неговия народ. Лично. Понякога в такава ситуация този отлук може би е бил по-болезнен. Пита се обаче в условията на Новия Завет. Кой, на кого, с какво и защо е плащал отлук? Без да разглеждаме различните богословски теории от древността до наши дни, можем да отговорим, че става въпрос за Божието изискване за ред и справедливост. Изкуплението е публично възстановяване на Божията правда, според която заплатата на греха е смърт. Става въпрос за откупуване на дългове, натрупани с грех, които имаме. Откупуват се роби на греха, за да станат свободни хора. Защото сме и зачнати в греха. Били сме роби на греха, за да станем свободни и възстановени, пълноправни Божии синове и дъщери по благодат. Става въпрос за възстановяване на реда в Божието домостроителство. Или уредбата на целия свят, или както се казва още божествената економия в творение. Но в условията на Новия Завет този откуп вече не е нито жертва на животно, нито заплащане със сребро и злато. Интересно е, че именно среброто и златото тук са наречени преходни неща, а знаем, че именно хората разчитат на златото и среброто като вечна, разменна, непреходна монета, средство за запазване на някакво богатство. Тогава кои са тези непреходни неща? Братя и сестро, знаеш ли наистина, че си изкупен с непреходни неща? Вярно! Че знаеш. Но нека да го изречем на глас. Нека попитам на глас. Познаваш ли Христос и цената на Неговата жертва? Като знаете, че сте изкупени с скъпоценната кръв на Христос, като на агне без недостатък и петно, който наистина е бил предопределен преди създаването на света, но се яви в тези последни времена за вас, който го възкреси от мъртвите и му даде слава, така че вашата вяра и надежда да бъдат в Бога. Вероятно има много хора, които не разбират какво общо има хода на живота в нашето съвремие с тези думи. Какво общо има това, което светът става и тези църковни проповеди, таинства и това постоянно напомнене на жертвата на Исус Христос. Какво ще е между здравият разум и християнското учение? Такива хора трябва обаче да се запитат, ако така лесно можеше да се пренебрегне тази проповед, защо тя се проповядва 2000 години? Християнската апологетика или защитата на вярата има
отговори на този въпрос. Но един от тях е именно, че проповедта за жертвата на Исус Христос е свързана с този копнеж на човека да намери себе си, да намери своята самоличност, да намери своето достоинство, своята цена между хората. В този стремеж и в този опит всеки човек неименуемо се сблъсква рано или късно с едно голямо разочарование. Разочарованието от себе си, че въпреки усилията, които е правил, той се провали в един момент. Имал е добри намерения, имал е благородни идеи, може би е бил добре възпитан в семейството и в един момент се проваля. Разбира се, има различни философски, психоложки учения, програми, които претендират, че се справят с този проблем. Но знаем, наблюдаваме, че когато те възникват, минават 10, 20, максимум 50 години и вече устаряват. И вече никой почти не си спомня за тях. А посланието на Евангелието за Христос като изкупител остава живо и привлекателно от 20 века, по цялата земя, във всички култури. Защото Христовото слово и неговото дело засягат право сърцето на будния за истината човек. Затова ще попитам отново на вас. Познаваш ли Христос? Познаваш ли цената на неговата жертва? За себе си. Разбираш ли каква невероятна сделка ти предлага Бог? Желаеш ли Той да откупи твоята жалка, покварена и обременена с грехове самоличност с цената на Христовата самоличност, с цената на Христовата кръв? Ако да, прослави го. Ако не, можеш да се помолиш сега в сърцето си, тиха молитва. Нещо, което давам пример, разбира се, може да не е точно същото, но в тази посока. Боже, моля, свали товара на моята гузна съвест, моето чувство за вина, прости ми грехове. Дай ми и достоинството на Твоя еднороден Син Исус Христос. Помогни ми да живея. Неговото има сега. Когато призовем Бога в името на Исус Христос, макар и с малко вяра, Той промени сърцата, променя насоката на мисленето, ни влага желание от нас да бъдем морално чисти. Да, всеки нормален човек има някакви морални принципи и дори членовете на мафията и те имат морални принципи. Някакви морални правила. Но затова е важно да уточним. На каква основа са твоите морални принципи? На каква основа са твоите и моите морални принципи? Апостол Петър показва каква е тази основа. Тъй като сте очистили душите си чрез послушание на истината, за нелицемерно братолюбие, обичайте се един друг горещо, с чисто сърце, тъй като се новородихте не от тленно семе, а от нетленно, чрез Божието Слово. Колко хубави думи. Прости и практични. За следване на истина, за искреност в отношенията ни, за горещо обич, за чисто сърце. Нека да отбележим, че те са плод на една променена, новородена личност от Божието Слово, от Божия Дух. Тук не се казва, се споменава само Словото, но знаем, че от Евангелието на Иоанн
Господ Исус казва, че промяната на рождението става от действието на Святия Дух и разбира се, от влиянието на проповедта за Христос. Святия Дух прилага резултата от изкупителното дело на Господ Исус Христос. Той ни освещава и ни тласка да желаем да бъдем святи. И сега нека да зададем още един въпрос. Ако това е така, какво е нашето поведение и ходене в света, в който живеем? Живеем ли в този свят като новородени от Духа чрез Божието Слово? Струва ми се, че не съвсем. Причините са може би много. Причините са в недостатъчна вяра, маловерие, малодушие, може би прекалена скромност, зле разбрано смирение, небрежност към Божиите обещания, хронично самосъжаление, хронично вглеждане се в нашите собствени проблеми. Склонни сме повече да се оплакваме, отколкото да хвалим и славим нашия Господ. Доста много между нас се оплакват, че другите не се сещат за тях, но опитът ми показва, че такива хора обикновено, те не се сещат за другите. Подредили сме така живота си, че за ценностите на Божието царство остава последно място. Грижите за бъдещето на църквата са останали на последно място. Събирането ни на молитва ни събрани е останало като че ли на последно място. Да се молим за цели. Да, новорождението не ни прави автоматично съвършени. Просто защото все още мнозина от нас са духовни бебета или духовни деца, или духовни юноши. Разбира се, това не ни отчаива. Това ни предизвиква да работим. Разбира се, на първо място пастирите. Ние пастирите. И ние, по-зрелите духовно християни. Поне. Мисля, че ги има в тази църква едно. Бих казал, както на бебето, както бебето няма друг избор, освен да расте, така и новородения християнин няма друг избор, освен да расте във вярата и да се усъвършенства. Защото сме изкупени с скъпоценната кръв на Христос. И така, брати и сестри, знаеш ли си цената според Словото Божие? Защото всяка твар е като трева и всичката ти слава като цвят от трева. Но Словото Божие трае във веки. И това е Словото, което ви е, ни е благовестено. Мисля, че тези заключителни думи на първата глава, от първото послание на апостол Павел, Петър, има много важно значение за нас. От една страна ми се напомня колко незначителни би трябвало да изглеждаме в погледа на Всевишния Бог, който е Творецът и управителя на космоса. Космоса с всичките негови галактики, с всичките негови черни дупки, ако щете тези тайнствени космически обекти, за които се говорим последно. Управителя на всеки електрон и елементална частица в този космос. Този, който без чиято воля едно връбче не пада от покрива. И именно за това, от друга страна, Божието Слово ни говори за нашата цена, като изкупени с скъпоценната кръв на Господ Исус Христос, като ни утвърждава Божии създания, които цена нямат. Или по-точно имат, но със стойността на Христовата кръв.
тя е непреходна. Съединени чрез вяра с силата на Христовото възкресение, нашата цена се определя като цена, стойност на граждани на Божието царство. И сега нека си зададем последен въпрос. Ако това е така, какво е нашето поведение и ходене в света, в който живеем? Живеем ли в този свят като хора, които си знаят цената? Преди малко казах някои тежки думи. Сега искам да ви насреча. Между нас имам млади хора, които без да стават твърде известно, работят за Божието царство. Тук научавам, че някаква малка група млади хора се събират някакво просто да си четат Божието Слово. Чудесно. Това ме радва. Тук научавам, че млади семейства си гостуват и общуват помежду си, за да се насърчават. Млади семейства между купца. Някой насърчил брат или сестра изпадал в трудно семейно или друго положение. Трябва да ви споделя нещо, от което бях насърчен. От организираното от Сдружение Харта, мисля, че повечето от вас знаят, че Сдружение Харта влизат, главното ядро на това сдружение са хора от нашата църква. И те напоследък организираха в Софийския университет една поредица от дискусии «Изгубеното звено». И аз присъствах на две от тези дискусии и видях на практика как може в условията на една неутрална, бих казал светска среда, с хора, които са с различни религиозни убеждения или просто без религиозни убеждения, да се прокарат категорични християнски послания и да се поставят на преден план библейски принципи. Лесно е тук да се проповядва. По-трудно е да се проповядва в Софийския университет. Искам да кажа на младите, когато бях млад, аз бях също един така, не всички от вас са такива, но аз бях един сравнително така стеснителен младеж, отдаден, по-скоро склонен към съзерцание. Понякога си мислих дали да не отида в някакъв манастир, така да си прекарам времето. Но агресивната, атеистична, комунистическа пропаганда предизвикваше у мене силната амбиция да и противодейства. Да се издигна по възможност в кариерата си, като професионалист и живота си да покажа превъзходството на Христос. Някои от моите планове не се сбъднаха, така както ги мислих. Но Господ използваше опита, който добих в тези мои амбиции и направи неща в живота ми, които не съм очаквал. И заедно с това ми даде щастие да видя как се свинам да се строя. Сега, пак казвам на младите, вие имате на среща една агресивна, материалистична, изцеждаща силите ви икономическа среда. Тя е доминиращо, арогантно покварена култура, управлявана от рафинирани мафиозни структури, които са проникнали в медиите. На тях мисля, че е дори по-трудно да се противодейства, отколкото на нас някога, на онзи атеистичен режим. Но затова и предизвикателствата пред вас са потребни. Не се оставяйте да бъдете прегазени от тази и национална, и световна напаст. Защото словото е писано и размирици в страната, началниците и са много, но чрез разбран и опитен човек тя се утвърждава. Който заблуждава праведните в лош път, той сам ще падне своята яма, а непорочните ще наследят добрини. Нека да бъдем по-усърдни за
живота на църквата, а нека да се молим и за управлението на страната. Да бъде в ръце на разбрани и опитни хора. Нека участваме в всички възможности, които ни се отварят за дебати, за общуване, за излагане на собственото ни мнение, християнската ни позиция по дълбоки морални проблеми в обществото, в светска среда. Нека устояваме в нашата непорочност на изкупени Божии синове и дъщери, които си знаят цената и работят амбициозно, целеустремено, енергично за Божието царство. Бог да ни благослови. Святи Господи, имаме нужда от това слово, което отново и отново да ни насочи, да изпълняваме Твоята воля, да бъдем светлина и слово в този свят, като помним цената, с която сме изкупени, кръвта на Господ Исус Христос. И затова Ти отдаваме слава. Амин. Amen.
10 часа и неделя от 18 часа има събрание, събиране с проповед, на които се представя правата и истината в Божието Слово. Също така има събирания на младежите към църквата. Те са всеки вторник от 19 часа. Молитвен час на църквата, който се провежда в сряда от 18 часа. Събиране на сестрите от църквата, то също е в сряда от 16.30 часа. Едно съобщение за членовете на Духовния съвет. Утре, понеделник, 22 от 19 часа, ще има събиране на членовете на Духовния съвет. Също така и настоятелството ще има своето събиране на 29-ти. Така ли, може само да се питва дали ще бъде следващия понеделник. Да, на 29-ти, благодаря. Представянето на книгата на Нетко се отлага за следващата неделя. Също така, следващата неделя, 28 февруари, от 18 часа, ще има музикално-богословска вечер. Едно съобщение, което е свързано с събиране на семейство от църквата. Ще има събиране на семейство в следващата събота на 27 февруари. То ще бъде от 10 часа. Ще се проведе в книжарница «Защо не?». Темата, която ще разискваме и на която ще споделяме мнения, ще обсъждаме заедно някои неща, ще хвалиме Господа, ще се молим заедно. Това е Господ, който изцелява. Вярвам, че всеки един от нас се е сблъсквал с това да има нужда от Господното изцеление, от това Господ Исус да се докосне до Него. От това Святия Дух да изцели душата и сърцето му. Както се молиме и всеки път, тук и в молитвения част на църквата, за изцелението на някой. Било то за изцелението на душата на човека или за изцелението на тялото на човека. Като Господ е създал тялото и е вложил Неговия Дух вътре в нас. Нали пак ще ви кажа темата. Темата, която ще бъде, е Господ, който изцелява. Сега по време на следващата песен ще съберем и болните дарения за нуждите на църквата тук на това място. Песента, с която ще хвалим Господ, е «Моята вяра». Това е песен 278 от евангелските песни, които можете да видите на екрана. Песента се казва «Моята вяра». Моя вяра,
благодарен за това, което правим по време на Господня трапеза, да имаме през тази седмица предвид това, което ще бъде в неделя, следващата неделя на 28. Също така искам да напомня за тези допълнителни молитвени събрания, които Общото събрание на църквата прие и се съгласихме тук да провеждаме, които са свързани с промените, които предстоят в нашата църква. Това, което приехме на Общото събрание, е да имаме две такива допълнителни молитвени събрания. Едното е в петък от 19 часа, а другото е в събота от 16 часа. Нали, всеки, който има на сърце да се моли, може да дойде в тези часове и да присъства на тези молитвени събрания. И сега нека се изправим да получим Божието благословение. Благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, учението, ръководството и силата на Светия Дух да бъде и пребъде всички нас, домовете ни, чадата ни, църквата ни и народа ни и Христовата църква по целия свят. Амин.